Неотдавна при нас гостува физико-химика професор Николай Денков, който тогава ни обърна внимание, че някои учени, биолози по-специално, допускат, че вирусите са нещо толкова странно, че дори може би не са живи същества, тъй като нямат метаболизъм, не растат, размножават се, но използват за това гостоприемника си. Нещо, което знаем по определение какво е животът. Вашия коментар. Все пак те имат наследственост, имат изменчивост, имат адаптивност. Да, така е. Много от характеристиките, които са в класическите определения за живот, прилягат на вирусите, т.е. те се изменят, те еволюират, те се адаптират към новите условия на средата, към новите гостоприемници. В същото време обаче, пак в основа тези класически определения за живот, те не отговарят на някои от характеристиките, които се посочват там. Все пак, нека не забравяме, че определението за живот е преди всичко един философски момент, т.е. това е философско определение. И опит за абстрахиране в последна сметка. Преди всичко, то е на базата на това, което хората са познавали. Все пак тези определения не са дадени днес или вчера, са дадени преди векове, някои от тях. И съответно тогава вируси не са съществували за хората. Те не са ги познавали. С други думи, ако днес трябва да направим едно определение за живот, като се абстрахираме от всички, които са били направени на този момент, може би ще вземем предвид и вирусите като част от многообразието, което населява нашата планета. От друга страна, наистина вирусите са един крайен представител на живот. Тоест, те са се отказали от страшно много неща в борбата си да станат едни съвършени паразити в организмите по цял свят. Тоест, те паразитират върху всички живи клетки, които са познати на човечеството, всички животни, всички бактерии. Има вируси, които да живеят в тях и да се размножават в тях. Като казвате, са се отказали, излиза едва ли не съзнателен отказ, шегувам се, разбира се, но става дума все пак за някаква самоорганизация, природна. Еволюционна стъпка. Все пак еволюционна стъпка. Ако има три основни хипотези за произхода на вирусите и едната от тях е именно това. Имали сме някакъв организъм, едноклетъчен организъм, който постепенно се опростил. Първо се опростил до хламидиите, може би, или някакъв предшественик на днешните хламиди, т.е. бактериални вътреклетъчни паразити. И когато той се отказва от допълнителни части на своя репликационен апарат, то тогава той може да се превърне в първия вирус, вероятно някой предшественик на покс вирусите или на вирусите, които предизвикат шарки при едрата шарка при хората. Но това е само едната хипотеза. Това е едната хипотеза, да. Хипотезата, при която имаме вече регресия, имаме опростяване на един организъм, за да придобие нови характеристики. Т.е. той да бъде по-лесен и по-лесно да се реплицира в тези клетки и да се получи най-малкото по-голямо потомство в сравнение с една бактерия, която може да даде само ограничено количество. Тоест става дума за загуба на генома до известна степен и дегенеративна еволюция. Загуба и на структурите, в името на нещо. Да. Нещо по-добро от точка на по-скоро приспособяване към съответните характеристики. Тъй като ако имаме един, пак ако съпоставим бактериите с вирусите, ако имаме една бактерия, която може да се съществува, да оцелява и да прави нещо извън съответните оптимални условия на средата, в които се намира, то тогава тя може да се дели бавно, може да стои дълго време в това пространство извън тези оптимални условия. Но един вирус, който има ограничено съществуване извън тези условия, той трябва да даде много голямо потомство с надежда, че част от това потомство ще попадне отново в добри условия, ще може да се развие, да се реплицира и да се разпространи. И тогава, за да дадеш по-голямо потомство, ти имаш нужда да опростиш структурата си, за да може да изградиш това потомство. Тъй като винаги имаме някакъв изчерпаем ресурс и вирусите са тръгнали в тази еволюционна посока, т.е. опростяване, по-голям брой на потомството. Тук говорим, че от една клетка могат да излезат много често милиони вируси, които да се опитат да заразят други клетки.
Да, но това е само едната хипотеза наистина, докато има друга, да речем, за това, че са генетични структури на инфектираната клетка, примерно, добили автономни собствени гени. Да, другата хипотеза поставя в центъра ретровирусите, т.е. вирусите, които днес познаваме, вируса на ХИВ. При него вече имаме генетична структура, която съществува от преди това в клетката. Тя, тази генетична структура, е имала някаква автономност, т.е. тя може да влиза, да излиза от генома и да се реплицира самостоятелно. И съответно, когато тази структура се обвива с протеини, които да защитават в извънклетъчното пространство, когато тази структура се може да кодира собствените си ензими, собствените си белтъци, които и трябват за всичко това, то тя вече може да си позволи да излезе от клетката и съответно да се превърне в първия вирус, първия предшественик на вирусите. И оттам нататък, за сметка на това, да се усложни като структура. Тоест, да се превърне в един цял клон, еволюционен клон на живота в света. И разбира се, третата хипотеза е, че преди да имаме клетки, е имало такива структури, които са скачали от пространство на пространство, от ресурс на ресурс, и тези структури са били всъщност първите вируси, от които в последствие са произлезли клетките. И до ден днешен учените нямат единодушно мнение, да, това е начина. И дори няма единодушно мнение. Значи имате предвид произхода. Да. Никой не знае какъв произход на вирусите. И дори никой не твърди смело, че е само един начин. Твърде вероятно е различните теории да се окажат еднакво верни. Или поне допълващи се. Предвид огромното разнообразие на вирусите в природата, тъй като всички останали живи организми, в крайна сметка генетичния материал от ДНК. И всъщност говорим за двойноверижни ДНК. А при вирусите имаме двойноверижни, едноверижни ДНК геноми, двойноверижни, едноверижни РНК геноми. Тоест има огромно разнообразие на това най-основно равнище на организацията на живата материя. Тоест генетичната информация се кодира по различен начин, и то по радикално различен начин при различните вируси. Да, богатство от варианти и от възможности, както и що се отнася до живота. Не случайно специалистите са оставили едно доста отворено понятие до момента за живота, защото не се знае какъв би имал и на други планети. Това не го казвам аз, казват го именно те. Добре, нека все пак обърнем малко по-специално внимание на механизма, по който вирусите проникват в нас. Как пробиват ключалките на имунната ни система? Ключалките на имунната система и защо ключалките на организмите ни, те пробиват по всевъзможни начини. Тоест, те могат да попаднат на много места на тялото ни, и ако условията са подходящи за тях, те да навлезат в тези клетки и да започнат репликацията си вътре в тях, т.е. да започнат размножаването си вътре в тях. Какво означава условията да са подходящи за тях? Най-основното, клетките да имат подходящите рецептори. Тоест, на едно много просто молекулярно-биологично равнище, просто трябва вирусите носят ключа със себе си и попадат в някоя врата, и ако ключа пасва, те влизат. Ако не пасва, съжаление, шанс за тях. Всъщност, те могат ли да произвеждат протеини? Те могат да произвеждат протеини едва след като влязат в клетката, но структурата им... Тоест, това ги прави напълно зависими. Това ги направи напълно зависими, но структурно те се характеризират с дадени свойства, т.е. способността си да заразяват даден вид клетки. И ако клетката не е подходяща, просто вируса не може да я зарази. Интересен пример за това е при вируса на ХИВ точно. При някои хора липсва корецептор, който е необходим на вируса да навлезе в клетката. Просто мутация през времето. И ако такъв човек бъде... вируса попадне в него, вируса няма да може да навлезе в клетки, т.е. няма да може да направи ефективно заразяване, и съответно човека, въпреки че е инфектиран, няма да се зарази. Така че това са... има голям набор от
характеристики, които трябва да отговарят, за да може вирусът успешно да направи, да инфектира един жив организъм. И това е както възможност за вируса, така и възможност за организма да се бори в тази непрекъсната превара. Тоест, вируса иска да заразява организма, а организма иска да се пребори и да не бъде заразяван от вируса. И през тези еволюционни стъпки всъщност се получават. Става каквото става. Става каквото става, да. Тепърва ще говорим за тази зависимост и погледнато и от едната гледна точка на живото същество, на нашата имунна система, в случая при хората, и от другата страна на вируса, тъй като те са доста коварни нашественици и терористи и ни обичат в определен смисъл до смърт. Ясно е, че едно е състоянието, при което вируса вече е проникнал вътре в клетката. Друго е извънклетъчното състояние на вируса, вириона. Така се нарича, нали? Вирион. Да, вирион. Разкажете ни малко повече около това извънклетъчно състояние, известно като вирион. Когато говорим за това вируса, дали е жив или не е жив, обикновено именно това извънклетъчно състояние на вируса се използва като аргумент. Ето, в това състояние той не е жив. И наистина в това състояние говорим за един генетичен материал, отново ДНК или РНК, обикновено обвит в протеини, в белтъци и отново понякога обвит в допълнителна липидна мембрана. Но той не прави нищо. Това е една инертна частица, която няма никакви... нищо не може да се случи с нея. В този етап тя не може да се развива, не може да се реплицира, не може да се адаптира. Тя е просто един инертен биологичен материал в пространството. Но може да разглеждаме този вирион като една капсула на живота на вируса, защото той изхвърля своето потомство в подобни капсули с надеждата, че те ще попаднат в някакви подходящи условия. Да. Всички сме гледали достатъчно научно-фантастични филми, в които хората летат в пространството точно по този начин. Един Ноев ковчег на човечеството, някакъв космически кораб е за малките вирусни частици. Пространството около нас е като един безбрежен космос и те пускат своето потомство в тези нови ковчези с надеждата, че те ще попаднат на място, където ще могат да продължат вида си. Така че, да. Още малко и ще стигнете до поезия за вирусите. Много любопитен за мен е този момент. Имаме само ДНК или само РНК вируси. Това ги прави безспорно уникални. Безспорно уникални, като да. Живи същества. Разкажете ни, защо се е получило? Как? Как? Отговор на този въпрос може да отговорим едва след като разберем за происхода им. Както вече коментирахме, този происход не знаем как е достигнал. Но от тук нататък вирусите работят и с двата вида генетичен материал в клетката гостоприемник. Тоест, ако имаме РНК вирус, при някой вирус имаме обратна транскрипция, т.е. от РНК генетичен материал преминава в ДНК, по-конкретно при ретровирусите и при хепатновирусите, при хепатитните вируси, а при ДНК-овите вируси, разбира се, имаме преминаване от ДНК в РНК. Мисълта ми е, че вируса няма нужда в тази частица да има и двата вида генетичен материал. Това би било хабене на ресурси, а това е единството нещо, което вируса няма да направи в клетката, да го спреме, да хаби ресурси за нещо, което не му трябва. И ако в една вирусна частица имаше и двата вида генетичен материал, то каква полза би имало от тях, когато имаме механизъм, по който вируса да получи това, което му е необходимо. Говориме по-скоро от ДНК към РНК. От друга страна, ако вируса е с РНК-ов геном, то има ли нужда изобщо от ДНК? В крайна сметка. Но има ДНК вируси. И тук може би е мястото да дадете примери за РНК вируси и ДНК вируси. РНК вирус е ебола, например. Да, РНК вируси са нашумелите напоследък коронавируси, РНК вируси са грипните вируси, парагрипните вируси.
Всичко това са РНК вируси. А от друга страна ДНК вируси са херпесните вируси, полиомите, хепатитните вируси. Тоест, имаме доста голямо разнообразие и като видове, и като представители, които поразяват човешката популация, както от ДНК, така и от РНК вируси. И не бих казал, че едните взимат превес на другите. Тоест, имаме доста голямо разнообразие и като РНК-ови и като ДНК-ови, но пак казвам, просто да кажем, ДНК-ов геном не е достатъчно. Структурата на този геном е различна много често. Линейни, двойноверижни, кръгови молекули ДНК. Тоест, имаме и голямо разнообразие вътре в тези категории, които разделят вирусите на повече и повече групи, които са на базата на тази различна структура. Срещала съм, че РНК вирусите мутират в пъти по-бързо от ДНК вирусите. Вярно ли? Обикновено това е така. Обикновено така е така, това е така, защото поради две основни причини. Първата, при ДНК-овите вируси много често се използва клетъчния апарат за репликацията на тази ДНК молекула. А клетъчния апарат има структури, които са отговорни именно за поправка и за проверка и за поправка на генома, който се синтезира. Тоест, ако някъде ензимите ни допуснат грешка и сложат на място на една база друга, то тази грешка ще бъде намерена и ще бъде отстранена и поправена в ново синтезиращата се молекула. При РНК вирусите обичайно подобно нещо не съществува. От друга страна, РНК сама по себе си е по-нестабилна, т.е. много по-лесно настъпват мутации при нея. Сега, това обаче се използва от друга страна като еволюционна стъпка при тези вируси, защото когато едно същество мутира изключително често, изключително бързо, изключително лесно, то борбата срещу него е още по-трудна. И когато потомството е в милиони частици от всяка заразена клетка, то вируса може да си позволи да има множество дефектни дъщерни вириони, които да не могат да предизвикат инфекция, но пък за сметка на това, при всяка репликация, при всеки успешен репликационен цикъл в една клетка гостоприемник, ще имаме милиони варианти този вирус да е мутирал по такъв начин, че да избегне лечение, че да избегне имунен отговор и да избегне нещо друго, което може да му навреди. Тоест, това е част от борбата на вируса с гостоприемника и борбата му за оцеляване в този гостоприемник. Да. Добре, ясно ни е вече, че вирусите си имат нуклеотид, нуклеинова киселина. Разбрахме или РНК, или ДНК. Имат си вълтъчна обвивка, капсид се нарича. Капсид, да. Нали така? Понякога имат и допълнителна такава обвивка, такъв супер капсид отгоре. Тези капсиди, тези обвивки, не се ли оказват именно те толкова благодатни за изолацията на вирусите? Не ги ли правят именно те толкова рискови? Не. Всъщност, самите обвивки нямат никаква друга функция, освен защитна и разпознавателна функция относно клетката гостоприемник. Те ги правят лесни за детекция, тъй като много често те са доста консервативни, т.е. тяхната структура е характерна за този вирус и лесно могат да бъдат разпознати. Много често различни бързи тестове или изобщо различни молекулярно-биологични тестове, които правим, за да разпознаем вируса, който е в дадена проба, са базирани обичайно именно на тези обвивки. Но те самите не правят опасен вирус. Вирусът го прави опасна информацията, която носи и начинът, по който може да действа с тази информация. Тоест, начинът, по който те овладяват структурите на клетката, овладяват метаболизма и понякога дори овладяват имунния отговор в този организъм. Тоест, тук говорим, че едно микроскопично същество с един изключително малък геном, кодиращ много често 10-20 белтъка, овладява имунния отговор в един организъм, какъвто е човек. Или поне успява успешно да се скрие от него, което е достатъчно факт за адмирации към подобна еволюционна стратегия. Тоест, те са изключително ефективни. Говорим за едни много загадъчни създания, вирусите, създания, които са изключително жизнени, защото доктор Тодоров не случайно неколкократно поне
ако не и десетократно се е случвало, вируси на по 20-30 хиляди години, а и повече, да се събудят, да бъдат събудени. Такъв беше неотдавна намерен в Сибир, в онази така наречена вечна замръзналост. Казвам така наречена, защото живеем във времената на глобалното затопляне. И този вирус бе събуден. Да, обаче тези вируси, които са събудени от преди дълги години, не са това, което трябва да ни плаши най-много. Защото обичайно това са вируси, които да, могат да бъдат инфекциозни за хората, да, може да причинят някакви заболявания и да, днешното човечество ще е наивно, имунологично наивно за тези вируси. Това е така. Тоест, това са проблеми, които могат да възникнат. Но ако тези вируси така или иначе са заразявали нашите прадеди, а нашите организми са доста близки до тях, в еволюционен аспект 20, 30, 50, 100 хиляди години не са кой знае какъв, колко дълъг период. Тоест, нашите организми няма да са еволюирали на структурно равнище кой знае колко много за такъв период. То тези вируси ще бъдат или разпознати, или самите вируси ще са високо приспособени към тези организми. А когато когато един вирус е приспособен към даден организъм, обичайно той няма да предизвика кой знае колко тежки последствия за него. Тук искам да отворя една скоба. Именно... И все пак само ви прекъсвам за миг. Вече пермафроста, тази вечно замръзнала земя на Арктика, се размразява. Знаем, че дори имаше проблеми, и то твърде сериозни, но сериозни, например, с летището на Гренландия, което трябваше да бъде затворено по тая причина. Има специалисти, които си задават въпроса при някакво по-сериозно индустриализиране, да кажем, на далечния север, за там говорим, в случая. И при реалностите на глобалното затопляне няма ли да се окажат опасни тези събудени вируси в подобна ситуация? По-често не. Да, има вируси, които знаем, че са опасни, които биха могли да една едра шарка, ако излезе от там и тръгне по населението, както от дълги години вече няма вакцинация срещу нея, т.е. само възрастните хора могат да имат някакъв имунитет, то младите хора ще бъдат много податливи на подобна инфекция. Но има механизми, с които да се справиме с подобно нещо. Човечеството е на етап, в който ако се появи едно инфекциозно заболяване, както виждаме и в момента с случая в Китай, можем да реагираме доста бързо. Т.е. могат да се затворят, т.е. да имаме някаква изолация на хората, които са проявили симптоматика. Хората за една седмица построиха цяла болница за справянето само с този проблем. Т.е. имаме механизми като вид да се справиме или поне да ограничиме щетите от подобно на новопоявило се заболяване. Но пак казвам, събудени вируси означава вируси, които някога са циркулирали в нашата популация. И ако говорим за вирус, който е циркулирал в нашата популация, то смъртността от него рядко е висока, тъй като вируса няма полза от това да ни убива. Ето, че си дойдохме на думата. Стигнахме до Ухан, до коронавируса. Бих искала да ни изясните, кое е особеното при коронавирусите? При коронавирусите няма нищо кой знае колко особено. Говорим за вируси. Защо се различават, да кажем, от ротавирусите, примерно? Или ретровирусите? Коронавирусите се характеризират с един едноверижен РНК-ов геном. Нещо особено при тях, което ги различава значимо от останалите вируси, е, например, наличието на един ензим, който им позволява, въпреки че генома е РНК-ов, той прави тази проверка на генома, т.е. при тях мутациите ще са с по-малка честота, по-рядко ще мутират. Но иначе, като цяло, групирането на вирусите в днешно време, това е на базата на някакви генетични характеристики, морфологични характеристики, т.е. тук говорим за вирус, който има капсид, който има суперкапсид. И, обвивка, да. Да, и въз основа на видовете, които инфектира и следите от тази инфекция, т.е. какво се развива, какво заболяване се развива. На базата на това
коронавирусите са в своя собствена група. Да, те са по-особени, както казахме. Има тази поправка на генома им. Генома им е сравнително голям за NCoV вируси. Между 20 и 30 хиляди бази. Тоест, кодират малко повече белтъци. Нуклеинови бази имате предвид. Да, нуклеиди, да. Така че, но сами по себе си тези вируси са циркулирали в нашата популация. 5-6 вида циркулират до ден днешен. Много често, когато ние настинеме, тези настинки са именно въз основа на коронавируси. На нормални коронавируси, които циркулират в човешката популация. Наистина, последните 10 години, 15 години вече, имаме вече трети взрив от коронавируси, от трети нов взрив на коронавирус. Имате предвид от 2002 година, ако броим. 2002 година, да, когато се появи SARS-а. 10 години по-късно, 2012-та, MERS. И тази година, с по-скоро 2019 година, новия коронавирус, който все още не е и наименован. Какво се случи с SARS и MERS, другите два коронавируса? Като цяло, тези три вируса са един много интересен и много хубав пример за зоонозите. Тоест, имаме някаква връзка между животински вид, който се сблъсква с човешката популация, и някакъв вирус преминава видовата бариера, т.е. успява да зарази хора и съответно след това прави следващата стъпка, необходима за пълното преминаване на видовата бариера, т.е. започва да заразява от човек друг човек. Тъй като понякога вирусите могат да заразят човек от след сблъсък с съответното животно, което е носител, което е резервуар на този вирус, но от човек на човек да няма предаване. Тук вече и при трета вируса говорим за предаване от човек на човек. Слава Богу, когато говорим за SARS-а, той се самоограничи. Тоест имаше около 8000 случая на заболели, 780 човека приблизително починали, но след като беше ограничен самия взрив, през юли 2003-та заглъхна основното огнище и януари 2004 година, прощавайте, последните случаи на SARS бяха елиминирани и съответно този вирус като заплаха за човечеството изчезна поне до този момент. По-късния MERS? По-късния MERS е малко по-различен случай. При него имаме дори още по-висока смъртност при заболелите. От 2500 случая приблизително, 150 са починалите. Това обикновено се характеризира с вируси, които се самоограничават. Тоест, когато те убият гостоприемника си или имаме много тежка клинична картина, гостоприемника не може да пренесе вирус, т.е. не може да се качи на самолет и да дойде до тук и да зарази приятели и съседи, то тогава самия вирус няма как да се разпространи. И това беше особеното при него, че огнищата много бързо се ограничаваха, много бързо затихваха, но там резервуарен гостоприемник са камилите в Близки изток. И заради постоянната близка връзка между хората и камилите, имаше едно постоянно рестартиране на инфекцията и до днес днешната този вирус все още не е залечен, все още не е преборен в някакъв ефективен, по някакъв ефективен начин. Аз се чудя обаче защо при сегашния коронавирус от Ухан се получава буквално паника до степен такава, че отказват, в това число и български тук спедиторски фирми, да приемат китайски стоки. Изяснихме и в момента, нека добре се чуе, вириона, т.е. докато е извън клетката, в това вирионно състояние, извън клетъчно, вирусът не е опасен. Паника има. Дори чета някакви безумия, ще го кажа в прав текст в интернет, в смисъл такъв, че дори били зазиждани хора в Ухан. Сега, какво се... Изумявам се. Какво се случва в Ухан, може да само да гадаем, не, не. Но най-вероятно... Оставете ти я. Китайското правителство, със сигурност съм, че има план как да се справи с цялата ситуация. Пак казвам, впечатляващи са стъпките, от които... Откъде идва тази паника? Това преекспониране при последния вирус? Всъщност, преекспонирането не е съвсем излишно. Винаги трябва обществото да бъде... да внимава в такива ситуации. Интересното при новия вирус е, че явно той е доста по-добре адаптиран към гостоприемник. Защото говорим за приблизително 25 000 случая от до вчера. До вчера сутринта, това беше последната официална статистика от Световна здравна организация, и около 500 човека починали.
Днеска цифрите, които видях в пресата, бяха между 28 000, т.е. приблизително 4 000 нови заразени на ден. И с ниската смъртност, около 2% смъртност, това означава, че вирусът е добре адаптиран към човешкия гостоприемник и много бързо, много силно се разпространява. Притеснителното е, ако този процент на смъртност скочи, притеснително за хората, разбира се. Да, това може да доведе до самоограничаване на инфекцията, но въпреки всичко, инфекциозността на вируса е впечатляваща, т.е. много по-силно се разпространява. В епидемиологията има един показател, така наречен R0, който показва приблизително колко човека могат да се заразат от даден заболял. И първенци в това отношение са морбилито, варицелата, т.е. вируси, които са изключително инфекциозни, които изключително лесно могат да бъдат предадени от човек на човек. При новия коронавирус отново наблюдаваме доста голямо разпространение, доста бързо разпространение, което е притеснителното в случая. Иначе, от друга страна, вярвам, че всички мерки, които са взети както в Европа, така и в Китай, изглеждат логични, изглеждат добри и се надяваме, че ще бъде по-бързо овладяна. Епидемията ще бъде по-бързо овладяна. Сега, като стана дума за зоонози, т.е. за болести, които се прехвърлят от животни на хора, има си рекордьори. В този смисъл комарите като че ли са сред тях, имам предвид при вируси преносители, денга беше така, зика, не можем да изброим всички. Мишките и плъховете също са сред рекордьорите, ласа. Ето един вирус, а имаше и други. Но много често прилепите се оказват причина. Бях много изненадана, не го знаех. Съвсем скоро, покрай предаването, прочетох, че това не е случайно, тъй като прилепите имат твърде особена имунна система, в която се включват редица вируси, които обаче няма да ги разболеят. На това ли се дължи? Самата популация на... Честотата на зоонозите, свързани с прилепи, да? Самата популация на прилепите е доста особена. Самите животни се струпват на големи групи, обикновено живеят в големи групи, то в тесни пространства, което спомага разпространението на различни вирусни заболявания, особено в техните популации. Тоест при тях е лесно такива заболявания да бъдат предадени бързо в цялата популация на животните. И когато един вирус започне да се предава и когато започне да се адаптира към даден гостоприемник, отново стигаме до момента, в който и гостоприемникът и вируса се намират някакъв баланс. Тоест вируса не убива гостоприемника, гостоприемника не се справя напълно с вирусната инфекция. И това се е случило при прилепите с доста заболявания. Когато обаче тези животни започват да търсят храна и то започва да търсят храна все по-близо и по-близо до човешките населени места, то тогава имаме изблъсък между прилепи и хора.